Споделям ви една рецепта за гофрети без брашно и без захар. Подходяща както за малки, така и за големи. На нас ни стана доста любима и вече поредна неделя я приготвям. Ето как да си ги направите и вие. В блендер добавяме 150 грама овесени ядки, 2 яйца, 150 грама скир, 20 грама мед или друг подсладител, 5 грама пак пулвер и малко канела. Блендираме и с готовата смес си правим гофрети. Ако нямате гофретник, за същата смес може да си направите и палачинки на тиган. Честно казано са супер вкусни, дори нищо да не им слагате, но в случая, за да изглеждат и по-добре, и ние много обичаме плодове, заради това сложих горски плодове и фъстъчено масло. Всички много ги харесаха. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга "Здравословно за всички от дома". Към нея има и 2 книги подарък: "Шоколад без вина" и "Яш торта без вина". И не забравяй да ме последваш!